В днешния видеоклип ще направим unboxing и кратко ревю на характеристиките на този трифенол уред, закупен от Lidl, тяхната марка PARKSIDE, която е добре позната на българския пазар, както и в Европа като цяло. Уреда представлява трифенол, както може да видите. Имаме горелка, пистолет за горещ въздух и паялник. Работи на газ, не е електрически, зарежда се с газ, вътре има запалка, просто щрак и работи. Виждаме температурите, при които работи. Температура на пламъка около 1300 градуса, температурата на горещия въздух е около 600 градуса и до върха за запояване стигат около 450 градуса. Тук виждате, че реално е 3 в 1. Показана е всяка от приставките, за да използват уреда съответно като горелка, като за горещ въздух и за запояване, какво трябва да използвате. Също така виждаме, че са ни предоставили вътре и кенче с газ, за да можем да си презареждаме уреда. Ето, на български, 3 в 1 газов паялник, така, плавно регулиране на мощността, което значи може да контролирате пламъка. Ще видите на самия пламък има един слайдер, който ви позволява да регулирате потока на газ, следователно пламък. Бързо загряване, което е доста важно да не висите да чакате температура. И това също е доста важно и доста полезно, че работи с разпространение газ за запалки или от патрона с газ за горене. Това значи буквално във всеки втори магазин може да влезете и си купите газ за паялник. Нека преминем към разопаковането. Както виждаме на кутията, имаме 3 години гаранция. Ето самото кенче с газ. Ротенбергер. Индустриална газ, съвсем обикновена. Инструкции за употреба, опътвания. Съветвам ви да ги прочетете преди да го използвате, защото все пак е на газ. Газта в неподходящи ръце е изключително опасна и запалима. И просто запознайте с инструкциите за безопасност. Самата кутия. И последно, мисля, че е празно. Не знам защо са ни дали, да, изцяло празно кашонче. Премахнем опаковката на страна. Приятен пластмасов кейс или кутия за съхранение, в която си го разнасяме, съхраняваме и прибираме. И посреща пълния набор от аксесуари и самия паялник. Нека го извадим за момент. В момента, както видиме, с връх за заваряване. Ето въпросния слайдер, както казахме, който регулира потока на газ, следователно температурата. Тук, както може да видите, пише CONT с точка, което е съкратено от Continuous, което преведено значи, че в случай, че не искате постоянно да държите палеца си на запалката, натискайки този бутон, поддържа съответната температура и постоянно горене. Това е самата запалка, piezo запалка, както споменахме. Пускате гъста от слайдера и с запалката възпламенявате. Имаме приятни гумички отстрани, които спомагат за по-лесно съдържане и боравяне с паялника. Независимо в кой режим ще го ползвате, дали паялник, дали горелка, дали горещ въздух. От долната страна виждаме къде е дюзата за зареждане. От тук се зарежда с газ. Самите приставки се махат по този начин.
просто се развиват, те са на резба, както може да видите. Това е приставката за горещия въздух, изключително подходяща е, когато я сложите, да поставите жица по хоризонтален начин или вертикален, зависимо с как го държите и как сте сложили приставката, може и така, може и така. И просто да си нагреете вашия термошлаух или не е нужно да е жица като цяло, каквото имате да нагрявате, го поставяте тук, за да е по-безопасно. Виждаме още един връх, различен за запояване. И съответно, по-лесно ми да ги приближа, отколкото да ги извадя. Тук всичките приставки са за запояване. Ако искаме да го ползваме като горелка, просто го ползваме без приставка. По този начин пламъка излиза от тук и може да го ползвате, ако трябва да нагреете нещо до висока температура или за каквото прецените. Няма смисъл да го разпалвам на камера, тъй като не се вижда пламък, нито ще видите нещо, само на мен ще ми замириш неприятно на газ. Имаме още в комплекта капаче. Изключително приятно. И имаме малко тел за запояване. Оставана. Като реално не е пич малко, почти метър и половина, но не мога да гарантирам какво е качеството ѝ. И разбира се, гъбичка за почистване на крайника след запояване. Това е което съдържа комплекта. Ако искате да го видите в действие, или ми оставете един коментар под клипа, ще се постарая да ви покажа как работи в режимите, когато имам работа с него, разбира се. Да може да се види реално дали върши работа, защото е ясно, че работи, но да разберем дали реално върши работа. Или пък може да видите някой друг клип в интернет, съответно на някой друг език, където се използват. Знам, че има колеги поляци, които правят ревюта на PARKSIDE и са доста приятни. Благодаря ви, че гледахте и до следващия клип.